Най-нежните моменти в живота ни са свързани с усмивка, две боси крачета и капка щастие. В този период обаче е изключително важна грижата за деликатната детска кожа. Бебешката и детска козметика Baby Крема е насреща за да ни помогне в това. Съобразена с изискванията на майките и тенденциите в световното производство на бебешка козметика, всички продукти в нея са без парабени от светители и нитрозамини. Марката предлага разнообразие от козметика за бебета, продукти за деца над една, годинка и така важната за всички слънцезащита. Бебешките мокри кърпички беби крема са изработени от нежен релефен нетакан текстил. Те почистват деликатно и успокояват нежната бебешка кожа благодарение на подбрани растителни съставки. Бебешката измиваща емулсия има нежно почистваща формула. Тя съчетава действието на шампуан и измиващ гел и е подходяща за измиване както на косата, така и на тялото на вашия маник. Сред продуктите от серията за бебета ще открие те още бебешки крем-сапуни, подходящи за използване още от първия ден след раждането и бебешки крем против подсичане, обогатен с комбинация от цинков оксид и натурални екстракти, които осигуряват дълготрайна хидратация и запазват кожата нежна и мека. Серията за деца над една годинка Baby Crema Playtime включва мокри кърпички, детски шампуани и измиващи емулсии за коса и тяло. Те са с весели цветни и забавни дизайни и сладки аромати. Най-доброто начало на всяка игра. Нивото на ПХ е съобразено с нуждите на деликатната детска кожа. Действат успокояващо и хидратиращо, умекотяват и подхранват. Слънцезащитната козметика Baby Крема предлага сигурна защита за деликатната детска кожа. Формулите и с висок фактор и широко UVA и UVB филтри. Щадящи са за здравето на детската кожа и не съдържат октокрилен и хомосалат. Бебешката и детска козметика Baby Крема предлага комплекс от природни съставки, щипка от гри люби опит на маките, доза от съвременните научни изследвания и много любов.